Добър ден! Днес атмосферата над страната ще остане нестабилна. А причината е студен атмосферен фронт, преминаващ северно от нашата страна, който ще влияе на времето тук през следващите 2-3 дни. В повечето райони ще има облаци, а около и следобед на запад се очакват и кратки валежи с гърмотевици. Количеството им обаче няма да превиши 15-20 литра на квадратен метър. Температурите ще бъдат все още високи. Максималните днес ще достигат стойности от 25 до към 30 градуса. Сезонът по Черноморието върви към своя край, но и днес все още е приятно за плаж. Там има слънчеви часове, а дневните температури достигат до 26-27 градуса. Водата е топла със стойности 24-25 градуса. Планините обаче ще са доста по-облачни и на моменти дори мрачни. След обед се очакват и валежи, по-съществени и с гръмотевици в Рил-Родопския масив. Температурите слабо ще се понижат и на 1200 метра очакваме 19-20 градуса. В четвъртък и петък повече облаци ще има над западна и южна България. В югозападните райони ще има условия и за дъжд. В събота, когато настъпва астрономическата есен, в цялата страна ще бъде слънчево и приятно. В неделя обаче над западна България ще се заоблачи и на места очакваме да превали. Новата седмица ще започне със слънце, но и с по-хладен въздух от север. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!